Дами и господа, върви загравката в момента на двубоя между Алекс Лазаров и Лука Вани. Ще видим и профила на българския тенисист, който стана първия извън Григор Димитров с успех тук в Арена Армеец, като част от турнира София Open. Виждаме, че на 21 години Алекс все още има достатъчно възможност пред себе си да развие своя тенис. Финалист от тази годишното издание на Държавното първенство в зала, загуби от Габриел Донев, но пък в крайна сметка развива непрекъснато резултатите си, участвайки в тази надпревара от категория ATP 250. Имам удоволствието да приветствам с добре дошъл на коментаторския пулт нашия редовен анализатор Радмил Накашев. Привет! Ясно е, че Вани, заради опита, който има, не само заради разликата във възрастта, изглежда поне на теория фаворит в този матч. Шансовете на Алекс обаче, къде се крият според теб? Той е много ентусиазиран, зареден с амбиция и показва и според мен тази необходима доза самочувствие, която е здравословна, нека така да го кажем, в подобен род матчове. Сашко се движи добре, има доста тежки и плътни удари. Сервиза е нещото, което може би го отличава много силно голяма част от българските състезатели, които разбира се състезават на подобно ниво. Въпреки, че все още е лишен от нужното постоянство, за да може да го превърне в така, постоянно свое оръжие, в немалко моменти той успява да вземе важни точки с него. Още малко може би му трябва. Ще трябва да бъдем търпеливи, ще трябва и той да потърпи още малко, но аз съм оптимист за неговото развитие, за развитие за бъдеще. За конкретиката в този матч предлагам да навлезем, когато видим първите геймове, за да преценим все пак силните и слабите страни на Лука Вани. Особено тъй като Александър го видяхме в вчерашния ден. Чисто тактически той стоеше много добре на корта. Усети къде са слабостите на Лука с Лацко. Тук не коментираме факта, че Лацко, поне според мен, аз съм имал възможност доста пъти да го наблюдавам, особено през миналата година. Конкретно в матча срещу Лазаров не показа най-доброто, на което е способен, но до голяма степен това се дължи и на начина, по който Лазаров контролираше развитието на матча. Но да почерпим малко повече теми за размисъл за Лука Вани, който в предишния си матч направи 24 аса, загуби само 3 точки при разигран първи сервис и то в трисетов двубой. И да вържем този резултат с представянето му на Australian Open, където водеше с 2 на 0 сета на Пабло Кареньо Буста. Един от най-установените тенисисти в тура, човек, който когато Григор спечели финалите в Лондон, той бе част от тази надпревара, очевидно част от елита. Така че Вани има своите оръжия да бъде стабилен на най-високото възможно ниво. Но със сигурност играчи, които притежават толкова тежък сервис, са много трудни за спиране, когато им върви играта. Всичко се основава на сервиза на подобен тип играчи и когато могат да са агресивни не само с сервиза, но и след това да играят малко по-напред в корта, чувстват се достатъчно уверени, за да натиснат първата топка след сервиза, са много трудни за пробиване. Получава се и още един много важен ефект в този случай, че когато чувстваш, че си взимаш много лесно сервис геймовете си, половината матч вече ти е едва ли не в кърпа вързан и тогава можеш да играеш много по-смело на сервиза на противника. С играчи, които не притежават толкова мощен сервис, обикновено ако си позволиш да си малко по-агресивен, особено на вторите им сервизи, започва да се отварят все повече и все повече шансове пред теб, което притеснява другия и може да доведе до излишни грешки от негова страна. Този тип играчи разчитат много на подобен тип тактика и трудни са за побеждаване в определени моменти. Подплатявам до край твоите думи с още малко статистика от първия двубой на Лука Вани в турнира. Точки за проби в полза на съперника 0. Шансове за италянеца реализирани 3 от 15 възможности. Абсолютно това, което ти каза, просто и цифрите подсказват, че явно това е и стила на Вани. Отговорите обаче на тези въпроси в днешния ден и доколко Алекс Лазаров може да отговори подобаващо
на това сериозно предизвикателство. Търсим сега. С началото на матча българин избра да сервира след като спечели жребия. Така че, дами и господа, не ни остава нищо друго. Освен да ви пожелаем приятни минути с нашата програма. За вас коментират Петю Борисов и Людмил Накашев. Колко важни ще бъдат първите сервис геймове на Алекс, за да може да изгради още по-голямо самочувствие в развитието на матча в началните му фази? Важно е да започнеш малко по-постепенно, малко по-предпазливо, за да намериш игровия си ритъм, но важно е да успееш да вървиш поне гейм за гейм. Надали ще видим веднага пробиви от страна на Алекс, на мощния италянец, но е важно какъв ритъм ще успее да изгради. Ако сервира постоянно добре, ако седи добре по време на разиграването от задна линия, мисля, че това ще му даде много по-голямо самочувствие и съответно и възможности за пробиви. Със самочувствие стартира и то също човек, който е бил в топ 100, макар и за кратко именно под тази крайна елитна позиция, ако можем да приемем, че все пак, когато си член на топ 100, статутът ти е все пак малко по-висок, отколкото на останалите. По-настоящем обаче Лука Ваня 154-ти. Прекрасен старт на матча за Лазаров. Да, изглежда много уверен, много чисто взима топката, при първа възможност влиза малко по-напред в кората, което му дава огромно предимство, тъй като ударите стават много по-остри и неприятни за връщане. Тази настилка не е много бърза, така че дава възможности при определени обстоятелства да влезеш и да си малко по-агресивен. Превъзходен сервис гейм, без да загуби нито една точка. Аз лично адмирирам и много ми допада неговото отношение, защото някои биха казали, че то е леко арогантно. Според мен обаче точно така трябва да излезеш на корта с самочувството, че без значение от ранга на съперника ти си способен да победиш този състезател в конкретния ден при подходящите условия. Ами, знаеш ли, аз не съм много сигурен в тълковния речник какво пише срещу дефиниция за арогантност, но ако човек си вярва малко повече и го заяви ясно, не виждам защо това трябва да е проблем. Все пак в тениса много често сме виждали на пръв поглед фаворити и тенисисти, които притежават повече аргументи да спечелят матча, да не го правят до голяма степен заради психологията на играта, тъй като мнозина гледат чисто технически и тактически тениса, но поне според мен половината от мачовете се печелят най-вече със здрава психика. О, да. Спомням си преди години, когато играха на US Open, мисля, че в четвърти кръг Григор и Монфис. Тогава Григор беше много по-предно класиран. Монфис беше около 25-6 място и гледайки интервюто и изказванията на Монфис преди матча, човек можеше да остане с впечатление, че той въобще не вярва в своите шансове за успех, но след това видяхме нещо съвсем различно, което се случи на корта. Някой път тенисистите наистина се опитват да смъкнат напрежението от себе си с по-скромни изказвания. Първа точка за италянеца от началото на двубоя, но как да си обясним контраста, който той показа в вчерашния матч срещу Мьолекер? При 93 процента на спечелени точки на първи сервис, само 40% успеваемост на втори. Наистина ще е интересно да видим дали днес ще е подобен процента, но ако той знае, че е човек, който лесно печели точките при сервис, тенисистите предпочитат да играят много смело с първия сервис и след това са много агресивни с евентуално форхенда, което току-що видяхме, след като противника върне топката. Получават много добър моментум. От друга страна, когато им се налага да играят на втори сервис, хора, които са свикнали много лесно и бързо да печелят точки от сервис, винаги се чувстват малко по-некомфортно. Там е шанса на Алекс, да. На сервис геймовете, говорим конкретно на Вани, не в матч. Така е. На първи сервис не знам дали този матч на Алекс ще му се отворят много възможности, но ако успее да задържи топката в игра, за да постави под напрежение италянеца, знае ли човек? Ето малко по-продължителна размяна.
при която Лазаров излиза победител. Макар и Алекс да удари топката нечисто с рамката на ракетата, все пак този момент, поне според мен, подсказа още един елемент от играта, който може да бъде в полза на българина. Вариативността. Ниските топки, които умее да прави с подсечения бекхенд, с високите такива, за да не дава необходимия ритъм на Вани. Така, по принцип днес не очаквам много дълги разигравания, така че играта най-вероятно няма да има ритъм така и така. Но допълнително накъсване на ритъма, особено при сервис на италянеца, може да го изнерви и съответно да получи българина къде-къде повече шансове за успех. Ястребовото око помага на Вани да стигне до геймбол. Асовете започват да идват един след друг в полза на италянеца. Ще има нужда от всеки един момент от подкрепа от публиката, Алекс Лазаров. Ай, считам, че я заслужава напълно. Много е любопитна статистиката му. 4 двубоя до този момент в турнира, в историята на турнира, и 4-те пъти първите сетове на Алекс Лазаров са завършвали в тайбрек. Той притежава доста сериозен сервис, както споменахме вече, и ако се чувства уверен и му спори играта на по-бърза настилки, доста труден би бил за пробиване. Това показва, между другото, и така добра увереност от негова страна, тъй като той все още е много млад, все още няма много голям опит на такова ниво, и това, че всеки път успява още от първия си матч да докара нещата до тайбрек, Показва сериозни заложби от негова страна. Сега проблеми е в подаването му. Но въпреки грешката във втората точка на гейма, той продължава да бъде агресивен, да взима топката рано след отскока, да тръгва напред към мрежата. На тази настилка не мисля, че нещо друго е опция, особено срещу подобен състезател като италянеца. Няма избор. Трябва да бъде агресивен, трябва да натиска. Вани обаче показа необходимото търпение през целия гейм и успява да стигне до пробив. Не прибърза ли в някои от отиграванията си Лазаров? Тази точка наистина имаше добра възможност да завърши топката по обратната права. Напредната видях как, излизайки на мрежата, в един момент леко мръдна назад, и това отвори малко повече корта. Може би само тук може да бъде упрекнат българина, но напрежението е факт, и когато си под напрежение и тръгнеш напред, трябва да излизаш напред, не винаги решенията са ти най-верни. Но това ще бъде част от израстването на Лазаров. Мисля, че за бъдеще би могъл да бъде все по-успешен при играта на мрежата. Има време още. Този сет не е загубен. В крайна сметка той започна с допуснат пробив. И в матча срещу Лука Сладско. В момента, в който го върна обаче, балансът на силите много бързо премина на негова страна. Да, сега, като се замисля, може би победата му от вчерашния ден в тази ситуация определено би била плюс, тъй като, нали, да, имало отново пробив, успява да го върне, спечелива и матча. Не би трябвало да отдава много голямо значение. По-скоро трябва да си помисли дали има нещо, което чувства, че трябва да промени в играта си, за да не се стига до тези ситуации. Ще повлияе ли ранния пробив аванс на Вани? И то по-скоро в чисто позитивен за него план. Известно успокоение, че разчитайки на стабилния до този момент от началото на турнира сервис, сета вече е приключил. Може ли да се мисли по подобен начин толкова рано в матч?
ние бихме могли да мислим. Аз съм убеден, че Вани е изцяло концентриран върху това да се придържа към игровия си план. Мисля, че той за момента е очевиден. По такъв начин, ако протече матча, определено предимството би било на страната на по-опитния италианец. Виждаме колко рано взима топката. Обърнете внимание къде е застанал да посреща Лазаров. Не се видя първоначално, но зад надписа София, който са няколко метра от основната линия, но в момента, в който осъществи Вани контакта с топката, Лазаров направи една-две крачки напред. Все пак иска да вземе топката по възходяща. Да, това е което така ми прави впечатление, че освен доста назад застава и на различно място. Не винаги е нагло половяща на сервиза. Ако обърнете внимание в момента, той е застанал не само назад, но буквално срещу коридора за двойки. Очевидно се опасява доста отсечения сервис на италянеца. Ай! Който обаче сега избра друга стратегия. Да, правата изглежда примамливо оголена по този начин. Това се замислих. Дали поради някаква причина Алекс не избира да принуди италянеца да му сервира на бехенда в средата на корта, за да не му отваря ъгъл със следващия удар, но за момента, като че ли не работи, стават малко по-плитки ретурите. Може би пък и Лазаров има известна нужда от време, за да се приспособи към особеностите на съперника. Все пак видяхме в предишния матч, който приключи успеха на Маден над Шкугор, как в първия сет един я доминираше, накрая се стигна до тая брек чак в третата част. Тоест в развитието на матча двобоя премина през различни етапи на превъзходство на всеки един от двамата. Да, ще бъде интересно, поне за мен много в тактически план, какъв избор за игрови план ще направи българина. Сега видяхме сервис само с 140 км в час, който отново не бе вкаран в полето от страна на Вани. Разнообразие и вариативности при началния удар. Да, това е важно. На тази настилка тя е доста бавна и грапава и силно завъртяните топки се дигат достатъчно, за да затруднат противник, особено който очаква бърз сервис, който да се хлъзне към него. И сега 216 км в час при сервиса. Но ти си прав, че разиграванията са къси. Тенисистите се опитват да вземат бързо преимущество. Да, и двамата се чувстват достатъчно мощни на сервис и не бих искали да се бавят с взимането на предимство. Въпросът е кой ще направи по-добре. За съжаление, забелязвам как българина малко започва да се дърпа от топката и ако не успее бързо да го оправи това, италянецът ще вземе много голямо предимство. Виждаме сега колко по-добре се получават нещата, когато успее да натисне напред с тяло, да я вземе малко по-рано топката. Във вчерашния ден Алекс Лазаров използва по брилянтен начин подсечения бехенд, а виждаме, че на този корт топката не отскача кой знае колко високо. Може би и днес подобна стратегия би имала успех. Стига да може обаче да намери необходимия ритъм и да стигне до възможност да отиграе по такъв начин. Да. Обикновено на по-ранните етапи на матча слайса не винаги работи, защото не бива да забравяме, че колкото така и да върши работа от време на време, то е по-бавния удар. Ако състезателят отсреща се чувства уверен и е състояние да влезе и да го натисне, можеш да си причиниш големи главоболия, което обаче пък работи по абсолютно различен начин, когато се повдигне напрежението. Трябва човек да избере правилния момент и също правилния съперник да го използва. Лазаров имаше късмет в тази ситуация, че топката излезе аут и в крайна сметка Вани не използва ястребовото око, защото съдията на линията показа, че топката е добра. Адер Нур, който е съдията на стола, поправи своя колега, така че важен гейм. Този със сигурност бе много ценен в актива на Лазаров, който не биваше да допуска да става
по-голяма ножицата в резултата. За сега дистанцията е само гейм в полза на Вани, макар и пробив. Междувременно, дами и господа, на корт номер едно. Още един матч от квалификационната фаза на турнира. Даниел Бранц спечели първия сет срещу Серхий Стаховски с 6 на 4. С тези двубои, които в момента се провеждат в Арена Армеец, ще бъде сложен и край на квалификационните матчове. И от не преди 16 часа ще поставим старт и на основната схема с двубоя на Адриан Андреев срещу Матю Ебден. Трудно можем да си представим, че матча на Вани Лазаров ще приключи за около 40 минути. Почти няма разигравания в сервисите на Вани. Веднага комбинация с форхенд след сервиса, който кара Лазаров просто, ако може да сложи ракетата на пътя на топката, но не и да застраши сервиращия. Очевидно не се чувства комфортно при сервис на италянеца. Вижте колко време за реакция си дава. Въпросът е, че от тази позиция ти можеш да играеш сравнително успешно ретур. Много хора го правят, но тогава трябва топката да е доста дълбока от ретура. Защото ако е дадеш малко по-плитка, ето така, нищо хубаво не те чака. Стан Вавринка използва великолепно този прием, но той има способността да вдигне топката високо и да я пласира до 20 см от основната линия. И то в центъра на полето, но оттам, идвайки топката от високо, съперника трудно може да продължи да има контрола в разиграването, да вземе инициативата след сервиса. Дали не се опитва нещо подобно да прави Лазаров сега? Това, което видяхме е къде е по-добър вариант, само че трудно би могло да се случва постоянно. Влезе навътре, взе топката върху основната линия буквално. Да, това е доста рисковано. В психологически план, ако успее да го повтори сега веднага още веднъж, би му дало предимство, тъй като Вани не би го притеснило само едно такова изпълнение. Още веднъж да кажем, че топката остава известен отпечатък върху настилката. На тази настилка, обаче, дори да го видиш, не може да служи за доказателство. За щастие имаме ястребово око. Този ретур беше промяна на стила на подсичане за влизане в разиграване, но пак в центъра на полето Ивани не се колебае да атакува. Да, той... Смята се, че първи удар след сервиза и след ретура, това са един от най-важните елементи в играта в професионалния тенис. И очевидно италянецът ги е развил така до съвършенство. Предпочита да изпълнява втория си удар с форхенд и доста агресивен. Ще ми е любопитно да видя дали българина ще успее да скъси дистанцията до задната линия, за да... Да. Много интелигентно обаче Вани, след като видя, че стига до топката, премери отлично начина, по който спечели всъщност не само разиграването, но и гейма. Да, тази точка обаче лесно би могла да бъде и за българина. Убеден съм, че стига да успее, разбира се, тъй като е лесно на думи, но е трудно да се направи. Ако успее да се придържа по-близичко до задната линия при ретура. Видяхме разликата във втората част на предишния гейм. Да. Няколко добри ретура на Лазаров. Трудно има разиграване над 4 удара. Това ни допусна няколко грешки, вкарвайки топката от форхенд в мрежата. Интересно е каква стратегия са изработили Алексей и баща му Красимир. За момента с форхенда италянецът върши по-добра работа дори отколкото със своя сервис. Много му е агресивен, много е точен. Браво на българина! Не се поколеба нито за миг. В серията от капани, които му постави Вани, просто подсичайки топката в центъра на полето, чакайки реално грешка на сервиращия.
доста добре се движи италианеца. Преди малко чух коментари, че е вече на възраст и освен това е така с доста сериозни габарити. Но когато се налага при защита, така доста пърго се придвижва по корта, което определено е в него в плюс. Още един страхотен сервис по правата на Алекс. Горе-долу матрицата от предишния му матч се повтаря. Допускайки ранен пробив, Лазаров започва да играе все по-добре и по-добре, като всъщност гради основите на нещо по-голямо в матча, най-вече на своя сервис, който сега беше спечелен убедително. Така че битка ще има, дами и господа, при всички положения. Серията от сервис геймове, които Лазаров спечели, би следвало да му дадат повече самочувствие. Да, този особено добре се разви за него. Изглеждаше как е поел контрола почти през цялото време. За съжаление, в предните геймове му трепна ръката. За момент, но не бива да отнемаме да дадем и дължимото на италянеца. Когато направи пробива, той игра доста силно. Много добре. Топката беше доста коварна. Винаги, когато ти от бекен страната е леко лифтирана, но ако не я прецениш, хубаво може да изненада. А пък и не можеш да си позволиш от тази трудна позиция да изиграеш удара горе-долу. Трябва да си агресивен. Разликата с Лука Шлацко за Лука Ваня е, че той се справя, италянец има преди, се справя много добре с подсечения бехенд. Да, за момента въобще не изглежда като Алекс да успее да го притесни със слайса си. Но не е късно. Както казахме, този удар работи много силно, когато противник е под напрежение. За момента италянеца няма причини да изпитва такова. Да стои по-близо на ретурите Лазаров и ето, че накара Ваня да прави и следващ удар. Тоест, следък ставаме свидетели на малко по-дълги разигравания. Това е много важно за Алекс. Той надали ще успее да го натисне здравата от ретур, но ако успее да го вкара в разигравания и там да търси своите шансове, нещата изглеждат къде-къде по-обещаващи. Но за това ще трябва да подобри значително дълбочината на ретура си. Всяка по-плитка топка веднага е наказвана жестоко от италянеца. Любопитно, защото Вани очевидно, че имаше преимущество, но не посмя да тръгне напред към мрежата. Лазаров се защитава високо. Трудно е, разбира се, от няколко метра от основната линия да пратиш остра топка над мрежата. Но карайки след да прави допълнителни удари, Лазаров може би разчита на това, че Вани в един момент ще се поколеба и ще допусне грешка.
Тук италианецът беше страшно разумен, което може лесно да се обясни с неговия опит, тъй като Сашко изигра достатъчно дълбоко топките и освен това бяха в средата на корта, откъдето италианецът нямаше много добър ъгъл. Точка за пробив. Определено баланса в матча не е същия като в началото, т.е. с превъзходство за сервиращия в момента. Да. Вани малко по-трудно вече си взима сервис геймовете. Да се надяваме, че Алек ще успее да намери отговор на неговите тежки сервизи и форхенди. Няма го първия сервиз в този гейм за Вани. Почти винаги на второ подаване. Тук изненада обаче за Лазаров. Може би не очакваше смяната на посоката. Доста смело решение. Това беше много важна точка. Сервизът беше доста остър на линията. Колкото и да си майстор, очевидно си вярва доста. Не се притеснява да поема рискове на сервис. Опитва да държи топката в бехенд страната на Лазаров. Само че на мен лично ми се струва, че Алекс е по-стабилен от основната линия. Да, но тук ми прави впечатление, че ретура и последвалия голудър от страна на Лазаров стават все по-дълбоки. Един път, два пъти видях вече италянеца как беше малко по-назад и това веднага го кара да играе по по-различен начин. Сервис с 200 км в час, много добре насочен, за да може отново Вани да се спаси. Сигнал обаче е изпратен. Битка ще има за него и тя няма да бъде никак лека. Точка за пробив номер 3. Много идентичен е този матч на Лазаров с предишния също Лацко. Тук някъде също той върна пробива, по подобен начин се развива матча. Тук като че ли имаше малко напрежение, малко загуби ритъм на удара италянеца, изправи се малко по-рано, леко спря ръката, може би не беше достатъчно завъртяна топката. Дали пък не става подвластен на напрежението? Перфектен тенис от страна на Лазаров и пробива е върнат с подсечен бехенд. Успя да изненада Лука Вани. Два пъти хвана наистина много впечатляващ ъгъл с бехенда. Малко рисковано беше, но въпреки всичко отплати се чудесно това му желание да атакува. Много впечатляващо. Просто младия българин е на много прав път. Дали ще успее да се развие достатъчно, за да го гледаме наравно с Григор, стискам му палци. Чудесна инерция. Сега ми се струва, че Ивани няма да е толкова смел с ретурите. Става любопитно. От основната линия Лазаров е непоколебим. Не допуска грешки, търпелив, много внимателен в ударите си. Да, добре се справи с подсечения бехенд на италянеца, тъй като виждаме, че той така доста майсторски се служи с него, но за момента това няма кой знае какъв ефект. Форхенд е опасното му оръжие. Фантастична изява на Лазаров.
много повдигна скоростта на топката, много по-бързи са, много по-дълбоки и това веднага се отразява на начина, по който изглежда играта. Истината е, че за 53 първи сервиса, които е вкарал в корта Вани през миналия матч срещу Мьолекер, той е спечелил 50, но тук ефективността му на първото подаване е само 56%, т.е. Алекс Лазаров печели в момента сервис гейм на 0 и продължава да развива в позитивна посока и своите ретури, които сега ще имат много ключова роля, за да бъде поставен италианца под напрежение. Сервис с 222 км в час е наистина впечатляващо и респектиращо. А от към скорост, мисля, че Лазаров вече е постигнал всичко, което може да се желае. Може би единствено в важни за него моменти, при решаващи точки, първия му сервис трябва малко повече да влиза. И определено ще може да мери сили с най-големите тогава. А и всяка следваща точка е бонус за него в трупането на опит и самочувствие. Мисля, че сега нивото на увереност му е просто на съвсем друго ниво. И хубавото, че се усмихва, наслаждава се на тези моменти, на емоциите, които в момента може да изпитваш, играйки за влизане в основна схема на турнир от категория TP 250. Има право да се гордее и той, неговите родители, изглеждат доста достойно на корта. Аз бих посмял да кажа, че изглежда по-добрия на корта в последните няколко гейма. Да. Особено последните два гейма. Наистина играе чудесно. Сега обаче ще има малко повече напрежение за него. Да видим кой как ще се справи. Спряха лесните точки за Вани. А когато трябва той да работи повече, изпитва трудности. Тук получи един от малкото подаръци напоследък от българина. Притеснението у Вани. Такива топки в началото на матча той не бъркаше. Да, беше много по-стабилен. Сега малко на хода ми удари, отново малко по-изправен. Надали имал желание да бъде небрежен, по-скоро е напрежение. Позицията беше прекалено лесна, за да изпусне тази топка. Помага си със сервиса, отдавна не го беше правил. Четвърти аз за италянеца. Лазаров има 2. Малко повече първи сервис е вкарал Вани, но вече говорихме, ефективността на първото му подаване не е такава, каквато от предишния му матч. Само две точки далеч Лазаров от победата в сета. Определено италянеца не се справя много добре, когато топката е дълбока и малко по-висока, дори да е в средата на корта. Даже май най-вече тогава. Дано да го забелязва и българина. Сервис идва на помощ. И промяна на посоката също в случая свърши добра работа. Преди малко от полето за равенство използва диагонала, сега правата. Два хубави сервиса и така както Лазаров бе само на две точки от победата в сета, всичко се връща в равни начала. 5-5 след малко повече от 30 минути игра. Доста си помогна тук италянеца за сервиса. Но ако не е сервиса, Лазаров доминира. Да, не можем да изключим този елемент от играта, разбира се. И като скорост Лазаров изглежда доста по-впечатляващо, не че има някакво значение, тъй като сервис с 200 е предостатъчен, ако е точен. Не, способно. Но напрежението тепърво ще се повдига в сета. Сега вече става любопитно, не толкова кой как ще играе, кой как ще се справи с него. Лазаров ще се опита да си гарантира тайбрек и в този откриващ сет. Мет.
професор. Се справи с ниската топка Алекс Лазаров. Това беше наистина много трудна топка, не само защото самият удар е труден, а и ситуацията при тази точка го поставя в излишно голямо напрежение. Тук наистина извади голям късмет, че лоба след това излезе в аут. Мрежата не помогна, но тези елегантни движения от Бехен са и много ефективни. Вижте как свали топката. Сега варира с сервиса, но за пореден път Бехен да поправят е нещо, което също влиза изключително ефективно в действие. Тайбрека е сигурен от гледна точка на Алекс Лазаров. Разбира се, че голямата цел ще бъде той изобщо да не стигне до него, ако се умее да реализира пробив след паузата в последното подаване. Последния сервис гейм, който ще видим за първия сет. Не се поколеба, въпреки лошото начало. Имаше достатъчно време и освен това, че вече има една победа, би трябвало да го укрили в достатъчно голяма степен, за да не се предава още в ранната фаза на матча. Всъщност, като се замисля, аз и не съм го виждал тук на този турнир, той да играе по начин, който да предполага, че не вярва, че би могъл да спечели матча. Винаги се е състезавал много мъжки, просто трябва да отдадем нужното уважение на този факт. Ето, че започва вече да му носи успехи това. Все още не го виждам като фаворита в този матч, но изглежда повече от равностоен. Вярва в себе си, няма как да е, иначе Лазаров играе страхотен тенис, води в резултата срещу Лука Вани. Да видим как италянецът ще започне този свой гейм. Позитивно за него. Кара Лазаров да се бори страшно много, за да остане в разиграването. Стисна им рук италянеца, искаше му се да е от тази. Реакцията на Лазаров беше доста показателна. Нека така да го определим. Мрежата помага. Вкъщи мрежата помага. И отново Лазаров е на две точки от победата в сета. Със сигурност се чувства много добре италянеца. Предната топка имаше малко недоразумение около линията. Сега с Нец Лазаров взе точката. Дали пък не е това момента, в който нещата ще тръгнат идеално за българина? Вани натисна мощно към бекхенда на Лазаров. Ето тук вече влиза в така голяма роля опита. Италянецът много натисна тази топка и това наистина беше труден за него момент. Не се поколеба да направи правилното нещо. Това могат да го направят само най-качествените състезатели в света. Пак ще има първи сервис.
Зрителите се опитват да изнервят Лукавани. Не успяха обаче да го разколебаят при този сервис. Точка за влизане в тайбрек. Този път реши да не подсича. Не се ли подаде малко на емоцията? Топката се дигна нагоре и той беше малко по-назад. Нямаше шанс да направи хубав слайс от тая позиция, но трябва да просто да се даде дължимото на италянец. Това гейм го изигра наистина много опитно. Много опитно. Много тежък сервис, много плътен форхенд, когато трябваше при онази важна за него точка. Нищо изненадващо, нищо ново. Тенденцията и традицията са спазени. Първи сет в матч на Алекс Лазаров на турнира София Open. Първи тайбрек в матча. Видяхме статистиката. Лазаров прекарва с минута по-малко в своите сервис гейма в сравнение с Вани. Тренът се върна обаче към бързите точки благодарение на своето подаване. Доста по-рисковано започна да се опитва да прави своите ретури. Още ще видим какъв резултат, до какъв резултат ще доведе това. Той не може да си позволи да е много пасивен, особено при положение, че италянецът ги натиска толкова топките от форхенд с втория си удар, но ще е необходимо още малко концентрация, за да разгадае по-рано сервиза на прекрасно сервиращия италянец. Лично свали топката с волето Лазаров. Лично според мен това ще бъде един сериозен тест, както тайбрека, така и начина, по който ще продължи Лазаров, без значение от неговия изход, за развитието му. Тъй като ясно е, че емоциите те водят до този момент, но как ще го менажираш вече е съвсем друго нещо. Как ще се справиш, защото на мен ми струва, че той започна леко да се подава с тези няколко необуздани ретура, които направи. Да, но пък от друга страна сега излизането му на мрежата го завърши по така много авторитетен начин, което в този етап на матча показва здрави нерви. По време на разиграванията седи все още доста добре. Отново надлъгване, стабилност, показатели, които са в полза на Алекс Лазаров, защото Вани беше пасивния. Той отговаряше на слайсовете на българина, но именно Лазаров бе човек, който потърси правата, разнообразието, макар и с топка, което на пръв поглед не би следвало да е особено предизвикателство за съперника. Без мини пробиви до момента. И понеже се говорим за сечения бекхенд, ето сега е етапът от матча, който според мен слайсът може да направи разликата. Размяна на полетата с аванс за българина. Честно казвам, не виждам никакви разлики от матча с Лацко, защото Вани показва колебания от основната линия. Лазаров предоставя топката на съперника. Ако той може да направи нещо с нея, окей, но виждаме как Вани много често започна да намира мрежата, нещо, което още веднъж трябва да кажем, в началото на матча не беше така.
На мен ми прави впечатление, че няколко пъти сбърка от сравнително лесно изглеждаща ситуация, когато топката беше малко по-висока и в средата на корта. На по-низките влиза и много добре ги натиска, но тук като че ли има малко повече време да помисли какво да направи с топката и не успява добре да натисне с тялото винаги. От друга страна, да подаваш такава по-бавна и висока топка в средата на корта е нещо, което от малки се учим да не правим. И наистина е трудно човек да реши какво ще прави в тази ситуация. Важен момент. След пауза за проверка на белега, дали Вани ще изпълнява първи или втори сервис. Не можем да отправим кой знае каква критика към лайнсмена. Направи задължителното за него Лука Вани. Азров ще има сега два сервиса на разположение. Последният възможен момент, според мен, Вани успя да накара съдията на стола да използва ястребовото око. Без значение обаче с малко, но очертанията на корта мрежата за сега са на наша страна. Много важен момент, дали ще стигне до три поредни точки за спечелване на сета. Изключително изпълнение на Лазаров. Честно казано, в един момент от разиграването ми се стори, че е Федерера на корта, в друг Григор Димитров. В крайна сметка това е тениса на Алекс Лазаров. Доста впечатляващо. Рядко изпитвам желание да стана на крака и да аплодирам някой, но в тази ситуация с удоволствие бих. Много добре. Истината е, че начинът по който Лазаров до този момент контролира първия сет от момента, в който изостана с пробив, е на елитен тенисист. Вани си заслужи спечелването на точката. Все още обаче работата не е свършена. Миналата година Мико Кузманов, водещ срещу Баранкис в тая брека с 6 на 3 точки на първия сет, загуби го тогава, дано сега развръзката да е друга. Топката е в аут, втори сервис за Вани. И тук нищо грешно от страна на италянеца. Да, както споменах, един път, два пъти от тази ситуация сбърка, сега под голямо напрежение успя много агресивно да изиграе топката във ъгъла и да вземе точката. Браво, опитен играч. Какъв сервис трябва да очакваме сега? Мощен или по-скоро разумен според теб? Каква е? С оглед на това, което вчера гледах в последния гейм, аз лично бих му препоръчал малко по-леко. Издържа на напрежението тук Алекс Лазаров. Да, вкара лек сервис, 129 км в час, но тук имаше достатъчно време, за да се нагоди. Имаше, да. Този нет в крайна сметка имаше идеален шанс за завършване по късия диагонал, но напрежението сега не може да отречем, че го има. Щеше да е поредния голям успех за българина, но всъщност не е свършило. В крайна сметка просто да. Смяна на полетата при 6 равни.
Да, сервиза е при него. При успешна точка отново ще има сетбол, така че все още шансовете са на негова страна. Thank you, sir, please, would you take your seat? Thank you. Още един сетбол за Лазаров. Поздравления за пореден път за самочувствието, демонстрирано от него. И начина, по който се възстанови, защото не е лесно да имаш аванс от 6 на 3 и да стигнеш до равенство. Да приемеш факта, че възможностите вече ги няма. Да, така е. Но пък виждаме, че от време на време италианец успява да допусне някоя грешка на сравнително удобна топка. Тук мисля, че отново напрежението изигра роля. Малко по-стегнат беше на Бехенда. Не беше особено труден този удар, но го сбърка с доста. Това също не се случва при нормални обстоятелства. Отново нерви. И ще трябва да ги окрутява с втори сервис. Да, и тук хвърли много ниско и напред, което до сега не бях виждал да го прави. Отново смяната с Бехен Слайс по правата накара Вани да сбърка форхенда по диагонала. Зрителите в залата са на крака. Александър Лазаров прави първата крачка към едно забележително постижение. То е преодоляване на квалификациите на турнира София Open. Естествено е, че не бива да избързваме, тъй като може би този матч те първа предстои да ни разкрие цялата си интрига. И вчера, след като успя да измъкне тайбрека на първата част, Алекс се отправи към съблекалнята. Днес отново ще спази традицията, докато официалните лица оправят мрежата. Нека да насочим погледи към статистиката. При 62% вкаран първи сервис на българина, 77% ефективност. Така че по този показател, втория по-важен на спечелените точки на първи сервис, българина доминира. В рамките на тези 50 минути игра Лазаров имаше 3 възможности за пробив, до които достигна в гейма, в който върна брейка, допуснал рано в матча. Можем да кажем страхотно представяне на родния талант. Във втората част Вани ще започне пръв с начален удар. Не показва особени емоции. Може би наистина има леко разочарование в изражението му, но нищо повече. Много важно ще бъде как двамата ще започнат втория сет, защото Вани започна устремно и изпусна инициативата, но изцяло това е заслуга на Алекс Лазаров. Няма да има нужда от излишни рискове от тук на сетни или промяна на стратегията, поне според мен. Единственото важно е Лазаров да продължи да играе по този стабилен начин. А и още един белег за неговото израстване. При 6 на 6 по никакъв начин не показа промяна в отношението към матча. Става въпрос, разбира се, за изравняването на точките в тайбрека. Се завръща на корта. Това е една от най-добрите ни състезателки по плажен тенис, Диана Митева. Виждаме и
Александър Пенев, един от много талантливите родни треньори, който също е на трибуните. Всички сме в очакване на подновяването на играта между Лука Вани и Алекс Лазаров. Българина измъкна първия сет след 8 на 6 точки в тайбрека. Италианец ще започне първ със сервис в началото на втората част. Can you sit down, please? Thank you. Започва по начина, по който стартира и матч с солиден сервис. Но ето топката в игра ли е. Италианецът е бавен, много муден. Сякаш няма необходимата енергия. Със сигурност има какво да съжалява при загубването на първия сет. Водеше с пробив, след това остави Алекс да набере добра инерция, а сега вече виждаме още от самото начало колко по-добри са реторите на Алекс. Топката е аут обаче, за това публиката заглъхна. Иначе стратегията на Вани изглежда различна. Тръгна на мрежата, нещо, което не правеше преди. Трябва да потърси нещо по-различно. Като че ли се позагуби агресията през достатъчно голяма част на сервис геймовете му. Ако е решил да поизостри още малко играта, може би ще го виждаме и малко по-често на мрежата. Гейм за Вани. Отдавна не беше преминавал толкова лесно през свое подаване. Прави впечатление, че изключително рядко неговите сервиси минават 200 км в час, но е толкова успешен на сервис. Доста е вариативен, много самоточни сервизите. Хубав играч е. Очакваме да видим в какъв ритъм ще продължи Алекс Лазаров на собствен сервис. Колкото по-високи са емоциите в залата, толкова по-добре за нашия представител. Немалък период от матча Лазаров играеше почти безпогрешно. Сякаш е нормално да виждам от време на време подобни грешки. След малко по-дългата пауза, почивката между сетовете, може би е загубил ритъм. Да се надяваме обаче, че не, като един бъдещ прекрасен играч ще го намери бързо. Майсторство ни демонстрира за пореден път. Започва да се отпуска и като поведение на корта, т.е. да търси малко по-иновативни начини да печели точките. Начинът, по който отигра бехенд волето, показва или изключително голяма увереност, или граничеща с безразсъдство. Топката беше завъртяна на страни и леко наобратно. Това е много-много труден удар, който хората обикновено не си позволяват да го направят във важен за тях матч. Но това и показва колко уверен в момента се чувства Алекс. Превъзходен още веднъж. Започва да изглежда все по-добре на корта. Вани не беше готов. На повторението се вижда. Той очакваше, че топката ще бъде пратена в бехенд страната му. Този път дълбочината на ретура на италианеца свърши работа. С
Струваме се, че на последните два ретура, макар че не бива да отнемаме това, което прави италянеца, Алекс не е изцяло подготвен, няма бърз сплит степ и съответно му се налага да стреля от малко по-неудобни позиции. Трябва да бъде внимателен, за да не загуби своя ритъм. Вани се справя с ниските топки, има проблеми с високите. Още едно доказателство за това твърдение бе последното разиграване. Да, като цяло е, ако играча няма видим проблем с слайса, е хубаво да го ползваш, за да накъсаш играта, но прекаличиш с него, вкарваш противника в още по-добър ритъм и тогава често използване на слайс започва малко да работи срещу теб. Но... Освен това сами италянец има доста приличен слайс. Тегли се, за да доминира от бехен страната с форхенд Лука Вани и пробива е факт и то от 40-15. Тук като че ли Алекс малко се подаде на емоциите. Имаше две късни реакции на ретур. Струва ми се, че се изнесе малко по-назад, отколкото трябваше. Една-две топки имаше, които можеше да бъдат натиснати и той не го направи. Разбира се, лесно е да го обвиним, когато вече всичко е свършило и пробива е факт, но... Ще бъде любопитно да видим сега дали ще промени нещо в играта си. И дали Вани ще промени нещо в начина, по който сервира. Реално погледнато за момента италянецът е почти безубречен в неговите сервис геймове. Една-две топки, които трябваше да ги натисна от форхенд, не успя. Но повечето пъти... Ето за подобни изпълнения говоря. Топката беше чудесна за скъсен диагонал по форхенд, от скъсен на форхенд диагонал, но някакси не успя да се намести и сбърка я. За съжаление, все още тези грешки са сравнително редки от негова страна. Се опитва и да бъде по-остър на форхенд. Топката е много бърза. Обърнете внимание колко трудно успя Алекс да върне този форхенд. Но пак имаше проблеми италянец с високия удар. Да, да. За съжаление не му се налага достатъчно често да ги игра от малко по-далечна позиция спрямо задната линия. Колкото и да има проблем, ако са по-напред, бързо ще се оправи. Това са много опитни играчи, които умеят да играят от всяка позиция. Отново реши само да насочи топката по правата от полето за авантаж. Сега Вани използва приема на Алекс Лазаров с по-голямата част от двобоя, подсечения бехенд. Геймбол за 3 на 0. Вани се стабилизира и на бърза ръка успява да се откъсне в резултата във втория сет. Има нужда сякаш малко Алекс Лазаров да укроти темпото. Отново да върне
това ниво на концентрация през по-голямата част от първия сет, което видях. Наистина в момента изглежда малко разпилян, не успява достатъчно да е ефективен при атака, от друга страна при защита често минава доста далеч от задната линия, така че ударите му не могат да затруднят много италянеца, който пък от друга страна също набра доста инерция. Интересна ситуация. Като че ли първо всичко ще мине отново през сервиза и през ретура. Ако Алекс успява да сервира стабилно и намери начин да затрудни с първата и втората топка, която удря при ретур, при изпълнение на ретур при сервис на италянеца, може би отново ще има шанс да върне сервиза. Но за момента и... Не, този сет не. Може би третия, но тук ще трябва Алекс да си вземе сета. Не мисля, че Ваня би направил поредица от грешки, която да допусне връщане на пробива, поне в този сет. Важен гейм. Не само за да не допусне увеличаване на резултата в полза на италянеца, по-скоро за да му убие в известна степен устрема. Ако Вани вземе и този гейм, стигна се до втори пробив, ситуацията за българина ще стане много неприятна. Не толкова, защото ще загуби втория сет, а начина по който би го загубил. Това би дало много голямо предимство на Вани в третия. Отсечения бехме по правата в изпълнение на Вани. Като че ли започна Алекс малко по-бавно да се движи, не удря топката от идеална позиция, малко се дърпа назад. Тук трябва да прави много качествени удари, иначе бързо ще бъде наказан от италянеца. Който и сега се справи много добре. Да, хвана посоката. Труден противник. Определено има нужда от сега два тежки първи сервиза за Алекс. Сериозен пропуск на Вани, който разбира се бе оползотворен от Лазаров. Подцени ситуацията италянеца. Да, има за какво да съжалява, тъй като със сигурност сега не се чувства добре и в така малко един по-кратък период от време определено Сашко получава добро психологическо предимство след подобна точка. Да видим как ще приключи гейма. За българина, който заплаши буквално съперника си, тръгвайки към мрежата, и Вани остана без опции. Много ключов бе онзи смач. Вместо точка за пробив, гейм за Лазаров. Да, точката наистина беше важна в абсолютно всякакви видове аспекти. Не само по отношение на пробива, и както казах, начина по който е загуби Вани, да, вярвам, че се чувства доста разочарован от себе си.
не е необходимо Лазаров да прави нещо различно, освен да задава едни и същи казуси пред Вани, който в по-голямата част от случаите не може да се справи с тях. Тази топка стана доста плитка, но всъщност беше много коварна, тъй като нямаше никаква скорост, а и на място в корта, където не можеш да хванеш куба въгъл с атаката и трябва наистина да направиш много качествен удар. Имаше късмет и таленец. Тази топка, ако бе минала, щеше да бъде много сложна за него от ниска позиция да отиграва. Да. Много добре насочен сервис. Алекс се опита да променя някои неща. Ето сега влезе много по-рано напред на ретура. Има драстично подобрение Вани във втория сет на сервис. Видяхме статистиката. Травни. Вани показва признаци на разочарование доста често, когато губи подобни точки. Да, и тази точка Лазаров много натисна топката. От форхенд често го виждаме да удара силно, но бехенда не му е чак толкова тежък. Тук почти удвои скоростта му. Пропуск от гледна точка на баланса в разиграването можеше да извлече повече от ситуацията. Натисна топката, сбърка, но тази топка сякаш не ми изглеждаше толкова аут. Не беше голям. Добро решение. Опита, не стана. Хубаво е да бъде агресивен, да поставя под напрежение сервиза на италянеца. Който записва още един ас и повежда с 4 на 1. Тук някъде започна обрата в първия сет за българина. Сега вече 72 минути от началото на матча. Вече говорихме за това, че Вани едва ли ще допусне най-същата грешка два пъти. Мен нещо друго ми прави впечатление, което наблюдавам внимателно, но за момента нищо не се случва. Забелязвам, че все по-често се случват малко по-още хвърляния на топката при сервис на италянеца. Не бих казал, че сега в залата е по-шумна или някой му пречи повече, отколкото в началото на матча. Той все по-често спира, за да погледне с изпитателен поглед някой, който му създава проблеми с шума, който създава. Но от друга страна, това по никакъв начин не се отразява на процента му на сервиране и на качеството на играта му. Обикновено, когато един състезател започна да го разсейва такива неща, които доскоро не ги е забелязвал или пък не би ги забелязвал, ако му върви играта, той започва да влушава представенето си. Това за момента обаче не се случва. Тук мисля, че публиката може да помогне доста, без, разбира се, да призоваваме да прави нещо, което нарушава правилника. При малко повече подкрепа за българина, кой знае. Може би нещата ще започнат бързо да се променят. Падат в известна степен показателите на Алекс Лазаров на сервис. Той е спечелил половината от точките на първо и на второ подаване, но е пласирал 57% първи сервис, докато за Вани той вече е 76% и е загубил само две точки на вкарано първо подаване. Тоест той се връща към стандарта си от предишния матч, а не от първия сет. 76% от първи сервис, това е наистина изключително добър процент, особено ако сервираш агресивно, а виждаме какво прави италянецът с сервиза си. Това е много впечатляващо представяне. Интелигентно отиграване на Лазаров. Много чувство имаше в ръката при това изпълнение.
прекрасно насочен ретур. Оттам тръгна всичко. Падна доста и скоростта на българина на сервис. Не само, че не влиза първия сервис. Налага му се сега просто да ги вкарва. Ето от това има нужда. Само, че да се случва малко по-честичко. Тази беше аут, за съжаление. Рискува и с втория сервис. Започва да играе всичко или нищо? Което, ако спечели, ще го поздравим за тази тактика, но обикновено не е препоръчително. Топката е аут. Нови шансове за пробив пред Вани. Според мен му повлия негативно не, че допусна пробив в началото на втория сет. Начина, по който стана от 40-15 в неговия сервис гейм, тогава от нея сякаш тази развръзка част от енергията му. Ивани просто използва своя момент. Няма я страстта от трибуните, няма и концентрацията в играта на Алекс Лазаров, но в крайна сметка дори този сет да бъде загубен, шансовете за край на победа остават. Прави впечатление, че не се движи толкова добре, колкото в началото на матча. Не знам дали е уморен или просто се разсея за момент, а сега е водещо раздразнението от това, че си е позволил да загуби концентрация за кратко. Топката е добра, но Алекс се извини за това, че не намери топката по най-добрия начин с центъра на ракетата. Закъсня тук. Непремерен удар. Може би доиграва сета просто. Пак на ходом някакси удари и не успя да натисне с краката, за да развърти тялото. Не знам какво да кажа. Надали е чак толкова уморен, но не се движи добре. Тук отново рискува максимално. Виждаме как изглежда удар, когато е застанал добре. Той е способен да удари топката много тежко, но не седи на позиция. Опитите за атаки обикновено водят до много повече грешки. Много често сме виждали в подобна ситуация тенисисти, които изостават много в втория сет след спечелен първи и просто дават възможността на противника да си спечели сервис гейма, за да имат шанс те да сервират първи в решителната част. Тази топка с лекота е пратена в полето на Вани. Две точки за пробив обаче пред Лазаров. Да, може би искал да започне на чисто и малко по-свеж третия сет, но ако създаде проблеми на италянеца тук, мисля си, че ще има добър старт за третия сет. По поведението на Лазаров съдя, че той мисли по подобен начин, защото той рискува много на ретур. По-нестандартно, по-различно от преди. Сега предприел тези промъквания напред, за да вземе топката максимално рано, почти в близо до сервис линията. Просто експериментира. Сигурен съм, че видяхте жестовете на Лазаров, който не може да разгадае заради подхвърлянето на съперника къде той ще прати топката, защото Лазаров буквално посочи, той е мята на една страна, праща топката на друга. Може би трябва да обясним за зрителите какво точно имаше предвид Сашко. Когато топката един състезател се е хвърли малко по-вдясно, очакваш обикновено, че ще изпълни сечен сервис, който от тази страна би трябвало да е поправят. От друга страна сервисът дойде много остро отдясно и това често може да излъже един играч. Още една точка за пробив обаче пред българина.
И един от пробивите е върнат. Ще продължи още този сет. Разликата все пак изглежда голяма за италянеца. Не успя да стигне до сет бол на собствен сервис. Липса на концентрация или? Ми, наистина, за мен е необяснимо това, което направи Вани тук в този гейм. Той изглеждаше така в добра позиция за спечелване, но явно нещо, да, все пак, гледайки играта му, той би трябвало да е един прекрасен, далеч по-предно класиран тенисист, но след като е с такъв ранкинг, очевидно от време на време има спадове в играта му, от което се възползват по-класните противници от него. Всеки има моменти на спадове в играта, но колкото е по-високо класиран играч, толкова по-редки и кратки са те. И двамата позагубиха малко свежеста си при придвижване по корта. Може би вече започва да се натрупва и умора. Въпреки, че разиграванията не са много дълги, те са доста интензивни и двамата се опитват да сервират много здраво, което хаби енергия. Нервното напрежение също си дава своето отражение. Шанс за Лазаров да накара Вани за втори път да сервира за победата в сета. Дали как ще проведе българина този свой гейм, в който подава. Сега пък Вани зае първоначално агресивна позиция от ретур, близо до основната линия. Не разви обаче тези си намерения да бъде активен. Определено и италянецът започва да забавя скоростта, с която се намества. Струва ми, че седи малко по-висока позиция. Да се надяваме, че това ще се отрази на качеството му на атаките от форхенд особено. Да, по-бавен е определено. Лазаров може да търси изненада в сета, след изоставане от 1 на 5, да опита да шокира Вани. Много показателни ще бъдат няколкото точки в следващото подаване на италянеца, което предстои след малко. Че ли първия много тежък и бърз сервис от страна на Лазаров от известно време. Хубаво, че дойде и в края на гейма и му донесе директна точка. Сега вече, ако следим езика му на тялото, е малко по-различен от този, който беше преди 5 минути. Струва ми, че започва все повече да вярва, че обрат е възможен дори в този сет. В крайна сметка той е човек, който води в сетовете, така че... Така е. Този път показа необходимото спокойствие Лука Вани. Алекс също малко му помогна, тъй като в човек, който има намерение да атакува и да влиза напред, ако противника му играе дори на метри зад надписа София, оттам шансовете да му направиш нещо на италянеца намаляват драстично. Ти си прав, че продължава да се задълбочават сякаш проблемите с придвижването на Вани. Да, той просто е там, където е топката, но не винаги е в най-добрата позиция. Краката му не работят толкова добре и това създава някакви проблеми с ритъма. Все повече забелязвам, че започва на ръце да ги кара ударите, което може да се окаже недостатъчно в един момент. Стискаме палци за което.
Сервис обаче помага. Поддържа на константна скорост около 196-7 км в час, която му върши чудесна работа. Малко по-различно изпълнение този път. Наблюдателен се изяви в тази ситуация италянеца, за да стигне до сет боли. Два поредни за него. Сета приключва. Въпреки че върна един от пробивите, Алекс Лазаров не успя да заличи втория, с който изоставаше. И така ще гледаме решителна част след близо 90 минути. Сериозна битка на централния корт в арена Армеец. Лука Вани и Алекс Лазаров са се вкопчили много сериозно един в друг. Какво можем да очакваме от третия сет, докато гледаме статистиката? Нещо, което прави впечатление, е, че много нисък процент на вкаран първи сервис на Алекс, само 43%. Започна да ми прави впечатление, че може би си я хвърля малко по-напред и по-ниско топката, което обикновено е белег за умора. За да можеш да не го правиш това, трябва много здраво да избуташ с краката и да развъртиш много рязко тялото, за да удариш много силно топката, което е лесно за един състезател в по-началната фаза на матча. В по-към края обаче, когато започва да се натрупва умората, има и психическо напрежение, което допълнително те кара да ти се сковава движенията. Става все по-трудно, тъй като хабиш енергия, за да постигнеш по-голямо количество енергия, за да постигнеш това, което иначе правиш с лекота на тренировка, когато няма никакво напрежение. Тук вече опира малко и до физическа подготовка, тъй като трябва да свикнеш с идеята, че психическото напрежение винаги ще е част от мачовете ти. За кого даваш предпочитания в този сет? Ако не искаш трябва да гледаме обективно. Не, гледаме обективно. Абстрахираме се от факта, че Алекс Лазаров е нашия момче и стискаме палци той да победи. Чисто в игрови план. Въпреки че по отношение на движението си по корта, италянец е определено леко смъкна нивото си и за момента по-добре изглежда той. Много важно ще бъде как ще започне Алекс Лазаров. Да, все говоря за ретура в такива мачове, но тук е много важно вече как ще се случват нещата с първия му сервис. Ще има ли лесни точки или ще му се налага да се бори за всяка точка от задна линия? Време е да разберем. Начало, дами и господа, на третия сет. Александър Лазаров сервира срещу Лука Вани. Търсим името на последния участник в основната схема на Sofia Open 2019, след като Даниел Брандс победи Серхий Стаховски и се присъедини към Маден, който имахте възможност в нашия ефир да видите как успя да победи Шкугор, и Стефано Траваля надиграл Егор Герасимов. Да видим дали ястребовото око ще помогне на българина в тази ситуация. Всички погледи са вперени нагоре към екрана, който потвърждава, че топката е добра. Това не е началото, от което имаше нужда Лазаров. Малко по-бавно се движи, малко по-изправене, което го кара да се дърпа леко назад по време на ударите. Така му се налага да ги удра все по-силно от ръка, което често води до грешки. Може би ще успее да намери своя ритъм. Пробив за Вани. И то на 0. Още в началото на сета. Проблемите с първото подаване на Лазаров се задълбочават с развитието на матча. Нормално е да нямаш необходимото спокойствие, когато не разчиташ на първото си подаване. По-лошото в случая е не, че първият сервис не влиза. Той игра и четирите точки на вкаран първи сервис и не взе нито една. И
Теленец има много тежък форхенд и при всяка възможност влиза напред, много го притиска. Когато италианец се натисне, Лазаров като че ли не успява да играе малко по-близко до линията. Предпочитанията са му да е по-назад, за да се осигури повече време, което обаче неминуемо го поставя в по-неизгодна позиция. Лазаров има нужда от импулс. Какъв може да намери в тези подсечени бехенди. Не е невъзможен за пробиване на италианци, както видяхме вече няколко пъти. Във всеки един от сетовете той играе по един лош гейм. Ще трябва обаче българина малко да дигне отново нивото си на игра. Трябва да бъде предизвикан Вани да греши. Леко разпилян ми изглежда Алекс Лазаров от гледна точка на реакциите му, може би в случая. Позабавиха се доста, да. Без значение от изхода на предишната точка, може би трябва да запази малко повече самообладание. Нещо, което видяхме от Вани, въпреки със сигурност разочароващия за него край на първия сет, той не промени драстично поведението си на корт изражението, просто чакаше търпеливо своя шанс и към момента успява да го използва. Нека си загуби със свежестта, лекотата, с която играе Лазаров. В началото имаше много настроение, сервиза спореше повече. Не може да бъде обвинен, че не се старае. Очевидно е желанието му да победи, но като че ли загуби идея как точно би могло да го постигне. Голяма част от обяснението на нарастващите му проблеми е начинът, по който сервира. Дълбочина в ударите на Вани, която му носи успех в гейма. Пробива е затвърден. Серията от геймове в полза на Вани продължава. Като изключим онзи лек спад в концентрацията, когато при една от смените на полетите в края на втория сет, той допусна Лазаров да спечели два поредни гейма. Тотална доминация от момента, в който проби за 2-0 във втория сет. А Вани не прави абсолютно нищо изключително, нищо извънредно, което да изисква повече рискове в неговата игра. На съжаление, наистина краката на Алекс малко позабавиха своята скорост и свежест. Това го кара да бърка топки, които доскоро не ги бъркаше. Може би ще намери сили все пак да извади най-доброто от себе си. Виждаме, че когато успее да натисне топката, Вани не е така безгрешен. Отпусна ръката. Малко и за самочувствие да смени подхода при играта от бехенд.
Обърнете внимание колко близко беше до задната линия, за да играеш успешно по правата, не трябва да си толкова назад. Просто дори да успееш да го вкараш доста силно, удара губи голяма част от ефекта си, когато си толкова назад. По диагонала става, но не и по правата. Загуби концентрация преди изпълнението на втория сервис Лазаров и се ядоса на едно от момчетата, което се позабави с взимането на топката. Но казвам това, защото се вижда как Лазаров в момента търси причина за несполуките, а доста често това е белег, че просто концентрацията не е на необходимото ниво. Хубавото в случая е, че Вани помага с каквото може, поне в конкретния гейм. Можем да очакваме, че Вани ще се предовери в случая само на сервиса си и няма да се влага толкова, когато посреща. Съмнявам се. За момента той ми изглежда безкрайно тактически дисциплиниран в играта си. Виждаме как се придържа към една доста проста схема, която обаче е много успешна. Ние често в треньорите се шегуваме помежду си, че в мъжкия тенис не ти трябва нищо освен тежък сервис и хубав форхенд. Съвременният тенис. Да, това разбира се, нали, не е точно така, но определено хора, които могат да сервират като Вани и да натискат толкова здраво форхенда, без да проявяват непостоянство или пък да се дърпат по-назад, са много трудни за побеждаване, особено на по-бързите настилки. Предстои да видим, но задачата на Алекс въобще не изглежда лека към дадения момент. минути от началото на двубоя. Виждаме резултата долу вляво на нашите екрани. Още веднъж трябва все пак да акцентираме, че Вани имаше поне по един слаб сервис гейм във всеки един от предходните два сета. Но и няма тази енергия в поведението на Лазаров, така че да е способен да връща подобни сервиси. Да. Наистина е малко трудно да се прецени. Най-вероятно, разбира се, и двете. Дали е така наречения body language, който в момента не е положителен или дали вече има все повече натрупване на умора. Пак казвам, най-вероятно е по-малко и от двете. Но да се надяваме, че ще намери нужния импулс, за да изведе отново играта си на това ниво от първия сет. Направи ли ти впечатление, Вани, как не бърза, не пресилва форхенда, просто целта беше да бъде пратен максимално близо до страничната линия в този момент? Вече не му се налага, тъй като все по-рядко Алекс може да го постави в неприятни ситуации при разиграванията от задна линия. Много лесен сервис гейм се очертава и този за Вани. Спечелен е на 0. Лазаров не отгадна посоката на сервиса, оттам насетне беше лесно. Шанса на Лазаров, поне според мен, се крие в това да печели своите подавания и да чака. Да чака възможност, при която Вани ще пропусне някой друг първи сервис. Лазаров ще покаже малко повече желание на ретури и тогава да търси възможност за връщане на пробива. Друг въпрос обаче, може ли в подобно състояние и от към резултат, и от към нагласа в матча Лазаров да продължи да печели лесно своите подавания? Тук стана много уязвим близо до мрежата. Вани отново не пресили, просто целеше да насочи топката и го направи много акуратно. Прави впечатление доста спадналата скорост на сервиза на Алекс. Може би все пак става въпрос за умора. Самия матч се забави. И двамата сякаш в един момент понижиха леко нивото едновременно.
Така е, но въпросът е в каква степен. Аз така, този ритъм според мен помага на Вани. Много ми се искаше да видя Вани да показва някакви слабости от към наместване с краката си, но уви, не беше в достатъчно голяма степен, за да промени развоя на матча, поне за момента. Такива топки не виждахме Лазаров да пропуска в първия сет. Опита се да я повдигне, намерението беше очевидно. Изпълнението е това, което не винаги се получава. Даже по-често не се. Разкри своите намерения за сервис по диагонала. Дали сега ще смени тактиката, направи го. Според мен Вани ще търси още един пробив, за да бъде малко по-спокоен в края на матча. Затова е реакцията. Получи възможност да стигне до шанс за брейк, която обаче не оползотвори. А сега не отгадни посоката на сервиса. Лазаров прави това, което се изисква от него в ситуацията, в която се озова. Чудесно е, че успя да вземе този гейм, защото още нищо не е загубено. Много сериозни битки от началото на турнира. Почти всички матчове по 3 сета, с обрати, с тайбрейци в заключителните сетове. Такова ли според теб ще продължи да бъде темпото в матчовете и в основния турнир? Нивото ще се вдигне значително. С оглед на звездите, които изобилстват тази година в схемата, мисля, че всички може да очакваме да видим изключителен тенис. Независимо дали матчът ще свърши в 2 или в 3 сета, просто майсторството на хората, които предстои да видим следващите дни, е многократно и безспорно доказано. С огромен интерес може да изгледаме мачовете на Циципас, Мумфис, любимецът на всички деца. Ти работиш с много деца. Кой е много големият любимец? Един от най-големите той ли? В момента безспорно Циципас е много актуален, но иначе заради начина, по който играе, пък и се държи, Мумфис мисля, че без всякаква конкуренция към днешна дата. За него, когато му дойде времето, сега обаче обръщаме поглед към начина, по който ще продължи битката на Лазаров с Лука Вани. Италянецът почти не мръдна от централната зона на корта. Да, това, което споменах, че краката му отново работят както трябва, като че ли последните точки не се случват точно така. Да се надяваме, че още няколко пъти ще направи подобни изпълнения. Не му трябва много на българина, за да се върне обратно в матча. Тук този момент, за който споменах преди малко, сервис гейм е в полза на Вани, при който италянецът допуска неточности, разчита на първия сервис, който обаче не влиза и шанса пред Лазаров започва да се открива малко по-ясно на хоризонта. Тук отново не успя да сгъне достатъчно краката и да обърне рамото, така че да извади с тяло, на ръка го изкара удара, което доведе до тази грешка. И той е човек, освен това е на години. Може би умората започва да се натрупва и при него. Със сигурност му се иска бързо да приключи матча. Ще провери отпечатъка Алекс Лазаров, да видим ястребовото око, дали ще помогне.
Не, топката е доста добра. Не беше лошо решение. Сега ще се накъса още малко ритъма на италианския състезател. Виждаме колко внимателно изпълни сервиза. Но нямаше силите да стигне до тази топка. Това е слабия гейм на Лука Вани в третия сет. Очакваше се да има такъв и Лазаров получава две възможности да върне пробива. Лазаров даде шанс на Вани да сбърка и италянеца сякаш прие възможността на драго сърце. Всичко започва от начало. Шансовете се връщат за българска победа в матча. Да, забелязвам вече, че италянеца на моменти не взима най-добрите решения. Обърнете внимание на какво разстояние се намираше Лазаров от задната линия. Той буквално беше при рекламните надписи, което при нормални обстоятелства е нещо, което наистина е много голям пасив. От неговата страна на мрежата. От друга страна, той е пасив само ако състезателят изиграе удар с подходящия ъгъл. Въпреки всичко, италянецът се опитваше да удари всяка следваща все по-силно и все по-силно, докато това доведе до грешка, което е... Лазаров вече изглежда като друг тенисист на корта. Да, набра чудесна инерция. Сега да се надяваме, че се възползва от нея. Един-два силни гейма и матча наистина може да изглежда по съвсем друг начин. Интересна игра е тенис и заради начина, по който се брои резултата, може да си бил в криза сет и половина и въпреки всичко да излезеш крайен победител. Определено, поне според мен, сега публиката, емоциите като цяло ще повлияят негативно на Вани. И виждаме това в последните му отигравания. Има всички причини италянецът се чувства много недоволен от себе си. Последните два гейма не му спори много играта. Много добре знае какво може да се случи от тук натам с играта на Лазаров. Този път безкомпромисно изпълнение. Не е най-доброто, чисто техническа гледна точка. Затисна топката и с рамото напред, но важното е да е ефективно в такива моменти. За мен това направо си беше отчаян удар. Той е много класен тенесист, но такова изпълнение при важна точка, не знам. Прекрасна работа на Лазаров. Оживи се публиката. Определено дава причини да се радваме всички. Формат Купа Дейвис ще се превърне този матч, поне според мен, особено ако Лазаров тук си свърши задачата да спечели своето подаване. Прави го, така че сега всъщност колко бързо се обръщат нещата. При 3-1 в полза на Вани и 30 равни. И тренец имаше чудесна топка от форхенд да стигне до геймбол и там матча можеше да приключи. Сега обаче резултата е 4-3 в полза на Алекс Лазаров. Даже в момента позитивното е не толкова набъващия резултат в полза на българина, а начина по който се променя играта му в резултат на това, което се случва на корта. Езика на тялото е различен, скоростта на първия сервис е различна, процентите на първия сервис са различни, бекхенд да се изостри все повече, разстоянието до задната линия се скъси отново. Добре изглеждат нещата за момента. Настискаме палци за българина. Финала на двубоя не е далеч. В момента напрежението е обладало със сигурност не само играчите, но и зрителите в арена Армеец. Много важно е как ще сервира Лука Вани в гейма, който предстои. Ако обърнем поглед на статистиката му на сервис във втория сет, той отново има големи проблеми на второ подаване.
Сега се опази от евентуално такова изпълнение с едва втория сяс от началото на сета, иначе общо 15-ти в матч. Първият сервис е нещо, което прави разликата до момента. 20% за Алекс от началото на този сет. На второ подаване. Една единствена спечелена точка. Тук българина няма възможност да играе с топката. И това не се променя особено много. Дърпайки се назад, Вани успя да реализира форхенд уинър. И това бе едно от тези изпълнения, при които той просто рискува. Без значение дали топката ще влезе или не. Прекалено оптимистично и твърде бързо, трябва да кажем, Вани изравнява геймовете. Въпреки че в момента италианецът не е играл определено най-добрия си тенис в началото на матча, не мога да не отбележа неговата тактическа дисциплина. Човек има план и се придържа към него. Мисля, че много от прохождащите тенисисти, които наблюдават този двубой, могат да вземат пример от опитния играч. Стегна ръката, Лазаров. Буквално профуча през миналия си сервис гейм. Тук задачата изглежда напълно различна вече и тя се осложнява. Позагуби малко ритъм на сервиса. Отново топката е малко по-напред, като че ли ляга върху нея, вместо да я натисне хубаво с развъртане. Ръката се забави и почва да идват грешките. Скоростта на сервиса е доста променлива, но не толкова висока. Хитро отиграване на италянеца. Дали не се схвана Алекс Лазаров? Не трябва да има проблеми при тази топка. Скъса и ракета сякаш при смача си. Първа точка, която българина спечели от последните 8 разиграни. Сега трябва да бъде много концентриран и да свърши своята работа с първи сервис, защото тук вече един пробив най-вероятно ще бъде фатален. Първи сервис обаче го няма. Вече споделихме на второ подаване каква е статистиката му. Не. Тук тотален провал за Лазаров. Може и проблема да беше, че се сервираше с нова ракета, с която нямаше нито един удар до този момент с нея, но истината е, че Вани след почивката и след тази близо двучасова драма ще сервира за победата и за място в основната схема. Бащата на Алекс също дава някакви обяснения, но много бързо се развиха нещата в последните два гейма и то не е в полза на Лазаров. Ето тук това, което ти каза, тактическата дисциплина на Вани си пролича. Сякаш, отеряки се на почивката при аванс от 4 на 3, Алекс си помисля, че не че матчът е решен, но така е иначе, че вече е в негова полза случващото се на терена. Хубаво е човек да има някакъв първоначален план. Той не е издяван в камък, винаги може да се промени или пък дооформи в течение на матча, но като цяло е хубаво да взимаш решенията, когато не си подвластен на емоциите. Това е точно времето преди матча. Защото много често под влияние на напрежението може да ти се сторят някои неща, които в последствие, ако гледаш матча на запис, да видиш, че не взимаш най-добрите решения.
Топката е в фаул, за съжаление. С минимална разлика, но от грешната страна на линията. Тук вече съмнение относно мястото, където падна топката, няма. Шанс има, докато не свърши матча в крайна сметка. Да се надяваме сега, че няма да е чак толкова ефективен Вани със сервиза си, колкото до момента. Той със сервиса не е, но форхенда работи отлично, за да стигне италянеца до два матчбола след час и 56 минути. Истинска битка между двамата. Възходна точка. Лазаров издържа на сериозен натиск. Няма да се даде безбой. Браво на него. Винаги трябва да се бориш до последната точка. Никога не знаеш какво ще се случи. Не може Вани да не усеща напрежението. Въпросът е колко ще му повлияе. Топката е в аут и матчът продължава. Не може да го обвиним за това му решение. Изглеждаше правилно. Топката излезе съвсем малко. Дори под влияние на напрежението, той не променя своя игрови план. Да видим обаче дали ще му донесе крайния успех всичко това. Прекрасно се справи Лазаров, просто за да стигне до топката, нищо повече. Драмата може би тепърва ще се разгръща, дами и господа. Алекс Лазаров отрази вече два матчбола и има шанс да изравни геймовете за 5 на 5. Матчът продължава. Забележително. Ситуацията взе да става много любопитна, тъй като и сервиза, и форхенда започнаха да не работят така добре за италянеца. До момента изглеждаше почти безотказно всичко в неговата игра. Не че Алекс направи нещо особено в този гейм, но италянеца просто се пропука.
Според мен българина показа характер в първия матч, защото там ситуацията беше кошмарна за него. Буквално той да. На няколко метра от основната линия трябваше да се брани. Това вече е зад гърба ни, дами и господа, 5 на 5. Ивани изглежда отново онзи човек, от който и последната капка сила се е изцедила, неспособен да вкара топката в корта от една на пръв поглед елементарна позиция. Тук можем да говорим вече за психическа умора, според мен. Не само за физическа, такава каквато очевидно на лице има. Да поддържаш подобно качество на игра вече 2 часа не е лесно. Един от бившите ни капитани на националния отбор за група Дейвис, Огнян Илиев, видяхме, който много емоционално и защо не се щадеше към Алекс Лазаров, мотивирайки го. Да, сега се поуживи доста публиката, което със сигурност ще натежи на нервите на италянеца. Възходен Лазаров, тук на места на мрежата на Яброим. Заслужи си късмета, защото беше активен. Доста смел бехенд от леко неудобна позиция. Браво! Браво! Тук вече емоциите дойдоха в повече. Трябваше да покаже малко повече търпение. Според мен направи правилното нещо, просто малко стегна ръката. Топката изглеждаше сравнително удобно за завършване. Но при наличието на такива нерви... Може да няма нерви, но италянеца също ги показва. Тук вече става въпрос за воля и за характер. От тук насетне до края на матча, който покаже по-голямо количество от тези добродетели, той ще продължи към основната схема в турнира. Това си е своеобразен финал. Финал, който за Алекс Лазаров, който реално може да отвори поне според мен нова глава в неговата кариера, доказвайки му, че е способен да играе срещу тенисисти, които се намират в подножието на топ 100. И то регулярно. Не става въпрос да направиш един добър матч, а да направиш два поредни тежки в последователни дни, да си заслужиш мястото сред най-добрите в основната схема на подобен род състезание. Безспорно, Алекс вече направи много голяма крачка в своята кариера. Дали тя ще е голяма или огромна, предстои да видим след няколко гейма. Наистина, много, много впечатляващо играе на моменти. Това, което за съжаление малко му липсва, е постоянството. Иначе от към тенис не виждам нещо, което да не може. Но пък това е нещо, което се придобива и с опита в подобен род мачове. Да, просто трябва и постоянство в опитите си да бъдеш постоянен, ако може да се каже. Това винаги ще доведе до много добри резултати. Струва ми се, че може и по отношение на физиката да бъдат подобрени някои неща. Малко повече издръжливост и бързина ще се отразят чудесно на и без това вече прекрасния тенис, който играе. Тук адреналина ще бъде в него полза. Да видим обаче какво ще предложи Вани от среща. Защото все пак не бива да забравяме, съперника има на разположение сервиса. Първото му подаване е отсъдено в фаут. А мрежата веднъж помогна, очертанията на корта също, сега и технологията на страната на Алекс Лазаров. Нещо по-хубаво от това. Oh.
е аут топката, за съжаление. Няколко от зрителите побързаха да влязат в ролята на лайнсмените и да отсъдят топката, но Вани беше много прецизен. Виж обаче колко е неубедителен. Страхотен сервис, тръгна на мрежата, трябваше да отиграе форхенд, но го направи дърпеки се назад. Не прецени никак добре ситуацията. Да, тази топка в по-ранен етап на матча щеше да бъде завършена с лекота. Тук обаче това, което споменах, дори да имаш тактически план, той с нарастване на напрежението става все по-трудно да бъде спазван. И сме виждали дори далеч по-опитни играчи от Вани, които при тези обстоятелства не показват най-доброто от себе си. Много разумен. Лазаров в момента изглежда по-наясно с начина, по който трябва да стигне до победата. Тук влезе малко по-бързо напред в корта и въпреки, че не удари много силно, изглеждаше в много агресивна позиция. Като че ли се постресна италянеца тук? Направо си е шок, според мен. Хайде, ще си запазим мнението за края на матча, да не предизвикваме съдбата. Истината е, че на мен Ванин ми се струва неспособен да се справя с ситуацията. Лазаров стига до два матчбола. Това ще бъде забележителен обрат в полза на българина, стига да се получи. От 3 на 5 е само на точка от една знаменита победа. И той я постига! Огромна радост в семейство Лазарови, и то напълно закономерно. Алекс Лазаров надигра Лука Вани с 7-6-3-6-7-5 за 2 часа и 7 минути. Жестока битка в арена Армеец. Трябва да бъде поздравен българина за начина, по който оцелява в третия сет. Имаме си герой. И аз така мисля. И трябва да бъдем изключително доволни, горди със сигурност, но гордостта по-скоро трябва да бъде най-вече за близките на Алекс, за самия него, а ние просто да сме щастливи от факта, че имаме такъв тенисист на разположение, който можем да се надяваме, че ще ни радва и в следващите свои изяви. Алекс провучава покрай Йоана Гочева, чакаме да се завърне на корта за интервюто, но много емоционална е в момента, дами и господа, прегръдката между него и баща му. Един от сериозните имена и фигури в близкото минало на българския тенис е Красимир Лазаров. На фона на статистиката Алекс се завръща, за да даде своя автограф. И чакаме да чуем неговите думи пред Йоана Гочева. Не знам ти дали имаш думи, но ние нямаме думи. Браво, Алекс! Искам само да кажа, че такава подкрепа не съм имал през живота си и ви обичам с цялото си сърце и се надявам да ме подкрепяте така и до края. Благодаря много. Страхотно напрежение, наистина толкова обрати в този двубой, но ти беше невероятен, успя до край да запазиш концентрация. Просто твърде много ми харесва този спорт и искам да стане нещо от мен един ден. Следващата крачка е пред теб. Продължаваш напред в турнира. Страхотно е. Аз наистина не мога да повярвам с когото и да играя следващите дни. Просто ще изляза да се забавлявам пак и ще дам всичко от себе си. Няколко думи за публиката. До следващата ви среща. Просто нямам думи. Вие ме карате да се мотивирам, да подскачам, да викам. Просто наистина нямам думи, с които да благодаря на абсолютно всички. Успех напред. Си. Служен
сега ще бъде отдиха на Алекс Лазаров. Ще има още много емоции, които той да изпита по време на Sofia Open 2019 и да ги сподели с нас, дами и господа, в ефира на DM Extra. Разделяме се за кратко, за да се завърнем в арена Армеец за следващия двубой с българско участие. Дано позитивните емоции да продължат след мача на Адриан Андреев с Матю Ебдан. До нови срещи за вас, коментира Петю Борисов.